гостоприемството и за поканата, която получихме. И идвам тук не за да менторствам, особено при присъствието на толкова интелигентни хора. Идвам да ви кажа две-три думи и след това да го обърнем, ако желаете, в диалог и да има и въпроси. Аз искам да ви кажа, че очевидно с това решение да вляза в политиката наруших много интереси, много сметки, много баланси, които бяха изградени. И днеска деня ми започна. Знаете, че от сутрин до вечер по Нова и по BTV срещу мене се леят всякакви гнусоти. Но аз така опорито само искам да гледам какво пак ще чуя. Но днес аз не бях темата. Гледам сутринта Калфин и Кунева седнали заедно и заклеймяват Пеевски. И си викам, бе, тия не бяха ли в един отбор, бе? Защото като теглиш чертата, всички тези бяха министри в тройната коалиция. До един. Бойко Борисов, главен секретар на МВР, генерал, направен от Ахмед Доган и вашия съгражданин Георги Първанов. Ивайло Калфин, вице-премиер на Станишев в тройната коалиция с мандата на Доган. Калфин, вице-премиер на Станишев и на Доган. Кунева, министърка и еврокомисарка на Доган, на Първанов и на Станишев. Кой пропуснах? Някой пропуснах ли? Че цял поменик е там. И какво се оказва? Две десни партии на Доган и на Първанов, две леви на Доган и на Първанов, една либерална партия, Пеевски, пак техен министър, и единствените, които са различни, сме ние. Само в нашата партия и при нас няма нито един такъв. Имаме един Краси Каракачанов, който отказа на това същото всеядно правителство, наречено тройна коалиция, да стане министър на отбраната. И аз съм го питал, бе, Краси, защо отказа? Той каза, не мога да стана министър на Доган. Същите тези сега казват, абе защо Бареков? Ние сме алтернативата. Те казват, БСП на ГЕРБ, ГЕРБ на БСП. Еми не е така. Не могат да бъдат алтернатива едни партии и хора, които бяха част от едно нещо. Дайте да имаме някаква хигиена, все пак в отношенията. Дайте все пак да погледнем наистина кой откъде идва. Защото там се коренят истините. Объркахме сметките, това е моят извод. Радвам се, че го направихме. Крайно време е да се промени това положение, защото тези, които са в парламента, докараха българския народ до това да речем. И на въпроса на господин Борисов, който днес ме пита до кога Марековите депутати ще ли да държат кворума. Ние ясно сме казали. Искаме да гласуват хората за нас на 25 май, на 26 ние напускаме парламента, в знак на солидарност с българския народ и предизвикваме предсрочни парламентарни избори. Но за разлика от Първанов и Борисов, които само могат да си приказват, аз мога да го направя. Ние ще напуснем парламент. Нека просто хората да гласуват за нас. И да покажат, че искат промяната. И тогава, след другите избори вече, парламентарните, сядаме да видим кой за какво е гласувал. Ние, за разлика от ГЕРБ и БСП и ДПС, имаме програма. Тази програма ясно сме посочили нашите приоритети. И те са младите хора. България без цензура е партията на младите хора в България. Феномен, който социолозите се чудят как да обяснат. Половината от нашите господаватели и членове са хора до 30, максимум 35 годишна възраст. Това е положението. Младите хора, работни места за младите хора, заплати, за да останат в България. След това, децата и майките. Те върват заедно с младите хора. Ако ние не подкрепим българската майка и децата, родени от нея, демографската катастрофа ще ни затрие напълно. Вие виждате Перник от това, че е тук до София, какво чудо е. Младите хора бягат в София, а оттам много бягат и в чужбина. Обезлюдява града, затварят се заводите, затварят се фабриките, няма кой да работи. Сега една жена плачеше на среща с нея за този завод за модерните асансьори. Чисто нови цехове са затваряли там. Просто няма кой да работи. Държавата не се грижи, това е резултат. И другия приоритет ще бъдат, разбира се, възрастните хора, болните и хората с увреждания. Не може държавата да обрече на геноцид 2 милиона българи. Не може.
За да решим обаче тези проблеми, ние трябва изцяло да променим здравеопазването и образованието в България. Бях днеска в ДКЦ-то вашето тук. Какъв факт искам да ви кажа? Възмутителен. Няма на кой да го споделя. Първо на вас ще ви го кажа. Гледам, че има и медии, хубаво да го тиражират медиите, защото те идват на големите срещи. Като отида да се видя с 15 лекари, примерно, медиите нямат интерес. Заплатата на един ваш лекар в ДКЦ-то е 600 лева. Много често този лекар работи не по 8 часа, той работи по 12 часа, а често пациентите дори го набиват накрая. Казаха ми лекарите, вече няма благодарност от пациента. Той е толкова изнервен, че дори посяга на лекаря. Медицинската сестра взима 400 лева. А вашите общински съветници тук, тези тунеядци, взимат по 1400 лева заплата. 3 пъти колкото един лекар. Дори са си писали 1700, ма града, като се дигнал на бунт тук, им станало неудобно. Работят по един път на месец. Събират се, за да откраднат нещо. Община Перник е длъжник на ДКЦ-то. Не са си мръднали пръста, хоросана им пада на пациентите и на докторите по главите. Ма вие го знаете, защото ходите там. Каква е тази държава? Това не е дебата днес в парламент. Нали знаете? Днес в парламента ние си изпълнихме нашето. Със Светлин Танчев бяхме при миньорите в Богданов дол. Помолиха ни, 60 годишни мъже работят по земята. Как е възможно? На 65 години професия миньор. Това го има само в книжките за Чичотомовата колиба. В 21 век днеска Светлин Танчев внесе законопроект в парламента, с който металурзите и миньорите, една голяма част, тук го казвам в столицата на металургията, Перник, ще се пенсионират на 45 години. Само че ще имат ли воля депутатите да приемат този законопроект? Вместо това, темата в парламента днеска е ще гласуват ли ГЕРБ и ДПС бюлетината на Доган. Защото, нали разбрахте каква е цялата история? Понеже електората на ДПС щял да се обърка, да не може да гласува преференциално, ако е квадратче, щял да сбърка номера на партията с номера на преференциалния вод, затова трябвало да бъде кръгче. И днеска за това Борисов ме молише цял ден да направим форум в парламент, да угоди на ДПС. Защото следващата коалиция ще бъде тази. ДПС и ГЕРБ. Ако, разбира се, ние не им объркаме сметките. Ако ние им объркаме сметките, няма да е тази коалицията. Благодаря ви за вниманието. Аз много неща да ви кажа, но така исках да си изплача болката пред вас, да ви кажа колко ни е важно на 25-ти да имаме подкрепата на българския народ. На 25 май, аз като водач на листа, младите хора в нашата листа са сами срещу всички. Срещу нас ще бъдат абсолютно всички, и електоратите на БСП, и на ДПС, и на ГЕРБ, това, което Първанов си накупи като гласове, на Кунева хората, каквото откраднат. Това е всичко срещу нас. И ние друго, освен подкрепата на хората, нямаме. Децата, които не подкрепят, трябва да знаят, че това, което го правим, е за техните майки и бащи. Ние не искаме политика. Край. Ляво, дясно, деление, русофили, русофоби, както Цолова казваше, гровните в провинцията и хубавите в София, свърши. Искаме една партия, която да представлява интересите на българския народ. Както го казах така, даже по-брутално във Враца, който плати повече той от големите сили. Царя го е казал днес още по-добре. Винаги с Германия, никога срещу Русия. Но трябва да има една партия, която да бъде винаги с народа. Която да бъде партията на българския народ, на българския национален интерес. Аман вече от партии, едната защитава Турция, другата Америка, третата Русия. Бе, дайте една партия да защити българите, бе. България. Толкова ли не се намери един лидер? 20 години аз чакам като вас. Някой да се намери да каже, аз ще защитавам българските национални интереси. Аз съм български патриот, български политик, български лидер. Не се намери. Бързаха да свалят пред чужденците, каквото могат да свалят, всичко свалиха. На Кунева измислиха прякор мадам Yes. Господин Борисов, завалията не знае една дума на английски. Той не успя да се здобие с прякор, винаги беше съгласен. Защото
Като не знаеш английски, тя Меркел ти говори нещо и ти кажеш yes. А в тефтера се пише срещу България. Така че молбата ми е да гледате на нас по този начин. Като на български граждани, млади хора решили да променят статуквото. За добро. Благодаря ви, приятели. Аз съм готов на всякакви въпроси. Заедно с нашите хора ще отговаряме. Благодаря.